И това сега колко може да стане 5 кг горе-долу? Сега ще покажа бащата. Той... Гледа очите. И да. Отиваме да купим куче мини пудел за подарък на майка ни и баща ни. Сега ще отидем за първи път да ги видим на живо в разплодника, да видим майката, кученцата, да изберем или то да избере нас. Искаме да бъде момче и даже сме му измислили името, ще се казва Бърк от Ботбърк. И сега сме доста развълнувани, защото ние много обичаме кучета. Майка ни много ще се зарадва, защото тя много време иска куче и сега най-накрая ще се получи. Така че ще снимаме процеса. След това идеята е да минем да купим нужните провизии, храна, играчки, легло и така. Какво друго да кажем? Че ако искате да бъдете щастливи, просто си купете куче. You got like window freezing just like us. There's a cold lonely light that shines from you. You're wild about the red you hide behind that mask you use. Feeling like a little kid. I'm still sad after all this crime. Thinking of the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. Само, че не са сресани и не са къпали малко. И това сега колко може да стане 5 кг горе-долу? Или няма и толкова? Сега ще покажа бащата. Той ще Това е бащата, така? Токио, Токио. да. Токио, направо. Да. Ето ги къде са мама, тати и Бърк. Какво да правим? Тук е писано това. Само което го бърка. Всичките бяха еднакво ексайтмент. В смисъл не мога да определиш по-спокоен ли е, по-балансиран ли е, дали е доминантен. Те буквално всичките като те видят и направо качват. Този има 3 вакцини. Като го пипнеш. Спокоен е като цял смисъл. Да, като няма го проблем. изкарахме там от място, където нали все пак всичките кучета. Спокойно куче. Ето, игриво е. Съдбата си го е определила, защото Бърк е роден на 12 ноември. Ноември месец по принцип създадохме Босбърк бранда. Така че го измори са той. Доста се постара да се продаде. Успя да го направи. Вече се е отдал на почивка. Само че той не знае, че трябва да се пачка. Си мисля, че си опава краката по цял ден, навирнати нагоре.
започват тренировки, работа. Бягане. Още ще му дадем малко. Ще има малко време, ама За адаптация. като порасне, ще трябва да е дисциплиниран. Ма хубавото наистина, че е много спокоен и въобще не се притеснява от нищо. Мисля, че направихме добър избор. Гледам в очите. И да, Кученцата малките се хранят по 3-4 пъти на ден. 4 пъти Да, на ден. не се дава само 2 пъти. Разделят се на 3-4 пъти на ден. Това е като малките бебита, децата. Представете си, че гледате. Те не се хранят 2 пъти на ден. Варен си. Точно му купихме легло и червено якенце и червена каишка. Всички много му се радват, всички викат, може ли да го пипнем, може ли да го видим. Привлича много внимание, защото е много сладък нормално. И вече наистина си е поизморен. Цял ден от Хасково до Стара Загора, напред-назад. Сега като се приберем, ще го изкъпим и ще го оставим малко да подуши, да се ориентира в обстановката и след няколко часа, може би 2 часа, 3, е момента на изненадата и реакцията. Да видим как ще реагира майка ни. Бърк, ай! Сега ти оправя ухото. Ай, Бърк! Можеш да се качиш? Бърк! И... Малко си не мога да се качиш. Ай! Браво! Давай малко. След 10 минути се предполага, че трябва да се прибере. Той е доста изморено цял ден път и е сега в момента много спокойно. Бърк. Бърк. Бознак. Рождение,